Смокинг и престилка от Атанас Атанасов. Познати от гардеробът подреден, тя порядъчно сгъната, той леко смутен. Интуитивно несъвместими, образно неразделни, винаги опонирани. Ролята им дневна, от идеята начална, определена. С мечти изгладена, обслужваща, комплекса стар. Прониква светлина, когато е разкопчана, отразява се в битието на старата аристокрация и елегантно замразява в един цвят по-висок.